Пичове, днес ще предизвикам, ето тук, на блъскащите колички в Южния парк, Симона Дянкова, една от най-добрите български художествени гимнастички, олимпийска шампионка от Олимпийските игри в Токио. Преди да започнем и да ви я покажа, знаете къде може да се абонирате в моя канал, гледайте песента ми за днес, много е яка. Време е да започнем. Пичове, ето е Симона Дянкова. Олимпийската шампионка по художествена гимнастика е за първи път в историята, нали? Нямахме на ансамбъл олимпийско злато. И в индивидуалното не сме имали. И в индивидуалното нямахме. Изложих се. Нищо не. Значи ти си легенда. Чувстваш ли се легенда? Айде така да започнем, защото това нещо може да не се повтори в скоро време, следващите 10, 12, 15 години. Ами дай Боже да се повтори, но нашия отбор каза, винаги ще остане като първите олимпийски шампион, каквото и да стане. Какво повече направихте от другите? Сега като се замислиш и се върнеш малко назад във времето, имаш си в главата отговор на този въпрос. Абе, ние бяхме по-добри от другите, защото еди какво си и успяхме да вземем това олимпийско злато. Ми не мога да кажа какво повече сме направили или дали сме направили нещо повече. Направихме това, което трябва и общо взето от самото начало си казахме, че ще направим каквото трябва, за да спечелим този златен медал. Дадохме всичко от себе си, работихме много наистина и успяхме. Носиш медала, нали? Да. Ти ни го покажеш ли? Да. Бързи и скоро ще ти харесваш ли? Ами, не съм някакъв голям фен. Защото сега ще заведем на едно място, където има и бързи превозни средства, да ги кажем. И доста опасни. Добре. Окей? Okay? Добре. Само да не се блъскаш, че те колички. Добре, Симона, на тези сте избрали златна количка, защото си златна медалистка. Аз съм от Левски, на мен е синя. Да. Е, това червеното е педала за гъста. Краката са ми по-къси явно. Е, така, виж, леко сито кръче и натискаш педала за гъста. Готова ли си? Няма не, почваме. Същото е като в гимнастиката, като дадат пи, ти почваш. Каква е идеята? Да се плъскаме? Не! Аз само ще бягам. Вижда. Е така странично. По точки печелиш. Така, Симона Дянкова, понеже гимнастичките и като цяло жените не разбират нищо от футбол, реши да ти измисля 5-6 въпроса, свързани с футбол, да видя как се справиш. Да не би да се окаже, че гледаш футбол и да ме изненадаш тук. Не мога да кажа, че гледам, но вкъщи постоянно върви футбол, така че така може ли да знам нещо. Защо постоянно? Я чакам. Не постоянно, не му позволявам постоянно, но често. Като има шампионска лига, да го даваш, нали? Да. От кой отбор е? Левски. Ай, наш човек. Добре. Къде ще си играе световното първенство по футбол? В Катар. Уоо! Коя топка е по-тежка, футболната или вашата? Нашата. Сигурна ли си? Да. И аз ще го потвърдя, защото съм ги дигал и двете. Кога има засада, знаеш ли? Това е много сложно. Когато съдията реши. Така е. Така е. Та си, нали? Когато съдията реши, да. Добре. Вратарят има ли право да рита топката с крака? Да. А гимнастичката? Ако е така заложено в съчетанието, да. Добре. Има ли си гадже футболист? Да. Еми, това е. Всеки ден не си го гледаш? Не. Чак така. Да. Много е красив. Много е хубав, да. Е много тежък. Тежък ли е? Да. Не можаха ли да измислят за вашия спорт малко по-лекичък за гимнастичките? Защото само е така го държа,
и направо ти казвам, настръхвам. А като ви го слагат, какво беше чувството? Не, то, това, всеки, това беше церемонията. Всички ни питат за това чувство, то няма как да се опише. Беше наистина, кажи, ние кажи там ми не знаехме какво се случва. Аз наградих всички момичета. Наистина, преди това имахме няколко състезания, на които отново аз ги награждавах, тъй като, нали, покрай пандемията отпадна това официалните гости, официалните лица на състезанието да награждават гимнастичките. Да, нямаше, беше друго. Даваха ни просто една табла и ние да се ги слагаме. И така започнах аз да ги награждавам и всеки път им казвах, хайде на Олимпиадата златен, на Олимпиадата златен. И в момента, в който това се случи, ги награждавах със златния медал. Това наистина беше моята мечта, да наградя всички с този златен медал, който знам, че е толкова много искаха всички. Е, добре, тогава какво им каза? Преди това айде на Олимпиадата златен. Тогава не помня. Тогава какво им каза? Ето ми златен. Всички бяхме тогава малко като в сън. Помня, че казвах, радвай се, браво, страхотно, първи сме, някакви такива неща, но нямам много спомен. Чувам нещо от камерите, като гледам записи, се чуват някакви неща, които казвам, Ерче, радвай се, нещо е такова. Много се радвах, аз си ги спомням, тия кадри беше супер направо, аз много се радвам така, като ги биеме рускините на художествена гимнастика. Много голям кеф. Да, нямаш как да не се радваме, наистина. Това е да сбъднеш мечтата си, тогава ако не се радваш, няма как. Добре, кога се радваш повече? Като получите оценката и виждате, че сте първи, после когато те награждават, или когато чуете химна, или на другия ден, като се събудиш и си има, къде е по-якото чувство? Можеш ли да ги сравниш така като отделни епизоди в тия, ами, да кажем, първото ден? Много готино чувство беше, когато си изиграхме второто съчетание. Тогава някак си ми улекна, отдъхнах си, знаех, че си свършихме работата така, както трябваше. Изиграхме ги супер и всичко свърши, защото преди да излезеш на състезание, на Олимпиада и знаеш, че следващите 2 минути и половина едва ли не зависи цялата ти кариера, нали, тогава гледах да не го казвам и на момичетата, да не мислим така, но всъщност е така, за тези 2 минути и половина зависеше как ще завърши нашата кариера и какъв ще е нашия край, хубав или лош. И така че в момента, в който свърши състезанието, свърши нашето съчетание, бях много щастлива и удовлетворена от това, което направихме. От там нататък вече остана само да чакаме и да си видим оценката. Имаше огромно напрежение, докато чакаме оценката на Русия. Много. Не знам дали съм изпитвала такова напрежение. Тия секунди са вели часове, дали? Държахме се така за ръце и просто в един момент просто искахме да свърши всичко и да кажат оценката, които и да сме първи или втори. И в момента, когато разбрахме, че сме първи, вече не мога да опиша как се чувствахме, беше огромно щастие. Не. Наскоро гледах записи как Русия всъщност подават контестация за тяхната оценка. Едва ли не точно имах надежда да са първи, но ние въобще не забелязваме това нещо. И вече сме със знамето и дигаме победоносно ръце. Ама някой казва, чакай, дали? И никой не ни каза, че всъщност те подават контестация, но така ли, че разликата ни беше доста голяма, така че надали щяха да ни... Дори да я бяха одобрили, нямаше да им дигнат с близо 2 точки. Аз да си признавам, не разбирам, но покрай дъщеря ми, която тренира художествена гимнастика, тя е на 9, и жена ми, поназнавам някои неща, обаче вие направо ги разбихте. То беше видно за такъв, като мен, който нищо не разбира, че сте най-добрите. Нямаше как да се случи нещо. Не знам вие долу дали го виждате това, че сте най-добрите. А гледате ли ги другите? Не, ние не гледаме нищо друго, освен себе си на състезанията. Гледаме да сме концентрирани в това, което трябва да направим. А т.е. като играят рускини, италянки, там конкуренцията, японки, не ги гледате? Ние гледахме само тези отбори, които играха след нас, тъй като ни сложиха на едни столчета до килима. Да. Нищо друго не сме гледали. За нас винаги е важно да представим това, което ние сме работили и което ние трябва да направим. В нашия спорт нямаш пряк конкурент, който да си заедно на ринга, примерно. Да. Така че такова. Ние трябва да си направим това, което сме тренирали. А какво е капитанка? Да отнасяш от Весела Димитрова ти хейта, така ли? Всъщност, какво поемаш като капитанка? Не, хейта всички го отнасяхме. Ами, не е лесно да си капитан, нали? Купуваш им вафли, тайно, да хапете. Тут голяма отговорност, бих казала. Нали? Да, много голяма. А момичетата, те са, мисля, като си капитанка, те са ти... Едва ли не ти се доверяват, нали? Обединяваш ги, ти ги водиш. Ами да, мисля, че още от самото начало ми се довериха и изградихме така много силна връзка помежду ни, много сплотени сме до ден днешен, сме дори сега след малко имам среща с тях.
Така че се разбираме много добре. Това беше едно от ключовите неща да имаме такъв голям успех. Какво правите по цял ден, сега, като се движите с тях? Ами... Вече не мислите за гимнастика, не трябва за... отново мислим по някакъв начин за гимнастика, но не е както преди, разбира се, доста по-спокойно е, вече няма това напрежение, че след няколко дена заминаваме на състезание и трябва да представяме България по най-добрия начин, да си хващаме уредите и така нататък. Вече мислим за... отново нещата са свързали с гимнастиката, направихме два мастер-класа, които бяха много успешни. Да, това ще е така, че видях, че сте направили. Да. Едното беше на морето в Бургас, другия беше тук в Нюбояна, в София, да. Още ще правите ли такива? Ами имаме идея да направим още, да. Както имаме и покана от... имахме покана в Париж, също заедно направихме мастер-клас и декември в Сингапур. О, супер! Тоест, това искаш да си занимаваш, свързано с гимнастиката, да правите мастер-класове, да... Ами имаме различни идеи. Влазните ли си треньорка, нещо, да участваш в този процес? За момента не искам да съм треньорка. По-скоро тази част с мастер-класовете. Не, в момента ни харесва на мен и на останалите момичета така да пътуваме по света. Отново се занимаваме с един вид треньорство, с малки деца. Това ни харесва много. Какво обичаш да правиш извън гимнастиката? Какво си обичал да правиш винаги, обаче не ти остава време и сега можеш да му се отдадеш. Няма представа да караш ски, да кънки, да нещо, което... някакъв друг спорт, нещо, което... За първи път карах ски след гимнастиката. Бяхме на лагер отново с отбора от Националната спортна академия. За първ път карах ски тогава. Хареса ми. Аз бях инструктор на своя време по ски. Така ли? Да. Това ми беше специалност да уча такива като тебе да карат ски. Иначе обичам много да правя всякакви видеа, да монтирам, както и правих влогове от нашите състезания. Имам още много кадри от последните ни състезания, в които не съм правила влогове. Обичам да пътувам много. Аз тренирам от 6 годишна. В националния отбор този състав сме от 2016 година. До 2021, защото нали тогава бяха олимпийските игри. Това са 5 години. 5 години, да. А преди това колко години? Докато стигнеш до там? Докато стигна до национален отбор ми трябваше много време, защото все не ме приемаха. Имах така доста тежък път. Много късно влязох в националния отбор. Даже не знам на колко години бях. След като завърших училище, аз завърших нормално училище във Варна. Значи на 18, не е толкова, 19. Точно така, след което дойдох тук като резерва на предишния отбор. И сега завърши като капитан олимпийски шампион. Да. Значи медала има много сериозна стойност. Хем усилията, които си положила, хем болката. Аз знам, че вие изпитвате всеки дневна болка. Стоите в залата по колко часа? 12, 15. Те хората по-малко работят, отколкото вие тренирате. Нали така? Чак 12, не, но да. От 8 до към 6 часа, нещо такова. Абе, 12 часа сме стояли в залата. Стояли сте, да. Знам, че стоите толкова време. Добре, какво правите 12 часа? Хората се чуят как може някой да тренира 12 часа. Постоянно. Тренировката ни започваше от 9, но ние винаги ходихме по-рано. Така да се закусим, да се видим, да си говорим. Започвахме... А, дават ви да закусвате, това е добре. Започвахме в 9 часа с балет, 1 час. След което вече започваше тренировката с уредите. До обяд имахме 1 час почивка. 1,5-2, зависи кога свършим и в колко сме на втора. Общо взето в 2,5 или 3 бяхме на втора тренировка, правихме си комплекс обща физическа подготовка и започвахме другия уред. И така, докато свършим. След което масажи, докато се изредим всички да минем на масаж и ставаше доста късно. Не сме си представили така олимпийските игри със сигурност. Аз лично си представях доста по-различна обстановка, но бяхме много щастливи, че те все пак ще се проведат, защото тази обстановка, за която говорим и това, което чувствахме преди това, беше ужасно, защото постоянно имаше слухове, че въобще няма да има олимпийски игри. И това много тежи на един спортист, който толкова години се е борил да стигне до олимпийските игри, да бори се за медал и така. И тези слухове, че олимпиадата въобще няма да се състои, доста ми тежаха лично на мен. Защото следващата е чак в Париж. Аз съм на... в момента съм на 27 години, тогава бях на 26. И една година отлагане не беше кой знае какво, но цели 4 по-късно щеше да е
доста по-трудно за всички. И така беше си трудно. Самия път беше като някакво приключение. В момента, в който кацнахме там, се започваше минаване на едни нива. Първо толкова дебело кат с документи носихме, всякакви тестове минавахме, после изчаквахме там, минавахме за други тестове. Още около 5 часа след като кацнахме в Япония, седяхме на летището, за да ни проверяват. Трябваше да имаме изтеглени едни приложения на телефоните специални, където всеки ден да си попълваш здравословното състояние и всякакви такива неща. Там също ни правиха всеки ден тестове. Всеки ден тестове. Да. Аз това, което чувам от тебе, нали, и от други спортисти, това е геройство, което вие направихте, защото да спечелиш златния медал е огромно постижение. Обаче да преодолееш всичките тия неща, трябва да си хем психически, физически, ясно, че сте подготвени супер, но и психически сте го издържали това по най-добрия начин. Ами да, ние бяхме подготвени. Не обръщахме много внимание на това. Вече по някакъв начин бяхме свикнали с всички тези мерки покрай пандемията, така че не беше толкова сложно. Като има публика е по-хубаво, нали? Като да. Крещят, като викат, да, като да. Ви надъхват. Това беше странно и сега като гледам, понеже вече всичко се нормализира, вече има публика по състезанията и като гледам нашите съчетания и отзад няма никой, е малко странно. Но може би е било и за добре, защото публиката както може да те вдигне и е много по-готино, докато играеш пред публика, така и е доста по-голямо напрежението. Може за нас да е било по-добре така да сме без публика, да сме по-спокойни.